Нанко, поредна победа, коментарите за матча. Стана един много добър матч. Двата отбора са познаваем перфектно. Бих казал даже, че доста често играем всички заедно в един отбор. И така, изключение на лошото време. Помага ли ви, че извън мини-футбола така имате заедно матчове? Да, абсолютно. Днеска бих казал, че забавлявахме и двата отбора, нямаше грубости. Раздадохме се. Ще успеете ли да задържите първото място? Надявам се, за това играем. Това ли е целта? Целта е да имам на матч по 6 асистенции за Жулиен Парушев. Това е целта за няма.